Уважаеми господин кмет, уважаеми господин председател на Общински съвет, уважаеми представители на политически партии, уважаеми изложители, дами и господа, за мен е чест и удоволствие да ви приветствам с добре дошли на 14-то изложение Пчеломания, организирано от Добрички панаир. На всички вас и вашите семейства пожелавам преди всичко здраве и една успешна стопанска 2017 година. Благодаря ви. Уважаема госпожо Иванова, господин Пенчев, скъпи гости, дами и господа, скъпи съграждани, 14 години са малко, но и са много. Аз бих казал, че са достатъчно. Достатъчно да се утвърди едно изложение на територията на нашия град и в нашата област, още повече устойчиво във времето и на територията на нашата република България. С риск да отворя кутията на Пандора, бих ви казал, че като представители на... има много пчелари, много производители, нашата област, мисля, че е на едно от първите места по производство на мед и... Пак казвам, позволявам си да говоря малко повече и да отворя кутията на Пандора, но вие трябва да имате една по-голяма активност, да търсите вашите права. Знам, че имате изключително много проблеми с пръскания, с допълнителни препарати, но всичко започва от вас, вашето обединение на територията на града, на областта, за да се стигне до тук днес, за да можем да видим един крайен, здравословен продукт. И не само, да излезе извън рамките на нашата област. Затова ви призовавам, поддържайте се, бъдете обединени, не съединени, бъдете обединени и работете в една насока да отстоявате вашите интереси пред местната и държавната власт. Поздравление още веднъж за 14-то поред изложение Пчеломания. Пожелавам успех на изложението. Пожелавам успех на 82-те фирми, които са днес присъстват тук при нас. И пожелавам успех на всички онези, които са решили да го посетят,